Много от телата бяха напълно голи. Забелязахме, че това беше нещо сексуално. Пряко насочено сексуално насилие. Чух момиче да пищи и да ги моли да спрат. Тя лежеше по очи на земята и я изнасилваха. Той я влачеше за косата. Беше закопчана с белезници зад тила. Ужасена, с окървавено бельо. Беше гола от кръста надолу, с синини по цялото тяло. Вързани момичета. Всички бяха голи. Някой ги беше съблякал и измъчвал. Използваха сексуално насилие над жени като средство за война. Бяха пратени с ясна инструкция да изнасилват и унижават, възможно най-много. Готови сме за немислимата възможност за бременности. Тялото ти е открито за всички. Могат да те събудят посред нощ и да те изнасилят. И към главата ти постоянно е насочен пистолет. От това се страхувах първо. От изнасилване. От сексуално нападение. Помня, през цялото време мислех, добре, ти знаеш, че ще се случи. Наистина се случва. Трудно се говори за това. Но да говоря е мое призвание, мой дълг. На 7 октомври 2023 година хиляди терористи от Хамас нападат Израел в координирана атака, прицелвайки се срещу села, кибуци, военни лагери и музикалния фестивал Нова. Само за няколко часа Хамас убива 1200 мъже, жени и деца. Още хиляди са ранени и над 250 израелци и чужденци са отвлечени в Газа. Очевидци и следователи докладват, че Хамас подлага жените на сексуално насилие преди убийствата. Взетите заложници страдат и продължават да страдат от физически, ментален и сексуален тормоз в ръцете на терористите от Хамас. Шерил Сандбърг идва в Израел, за да събере свидетелства и да позволи на тези заглушавани гласове да бъдат чути. Писъци преди тишината. Кибуц Кфар Аза. Много сте смели да се върнете обратно тук. Тук убиха Омер Хермеш. Това са наши съседи. Те държаха здраво вратата на убежището. Бориха се с тях и оцеляха. Това семейство оцеля с възрастната им баба. Това е нашата къща. На Голдштайн Алмок. Къщата, която построихме, нанесохме се преди 4 години и половина. Нашето лично място. Безопасно място, което много обичахме. Това е ужасно. Съжалявам. Много съжалявам. Никой не бива да преживява това. Добре ли си? Да, старая се да съм добре. Не си длъжна да се стараеш да си добре. Да. Събудиха ни сирени, защото имаше ракети в 6:28 сутринта и изтичахме в обезопасената стая. По-голямата ми сестра Ям
братчетата ми, мама и татко. Докато беше тук, какво мислеше? Бях много тиха. После сестра ми започна да получава съобщения от познати. Тук са, те са тук, в нашата къща. Стрелят по мен. Изведнъж разбрахме, че хора умират, че това е истина. Казах, това може да са последните ни часове живи. Може би трябва да правим нещо друго. Но отблъснах тази мисъл, защото не исках да мисля така. И Тал каза на татко, че се страхува, и татко каза, и мен ме е страх, всички ни е страх. Повтаряше, това ще свърши и ще излезем от тук. Мястото на масовото убийство на фестивала Нова. Разкажи ми, какво стана тук? Аз дойдох на партито с двама приятели, Том и Бен. Пристигнахме в 1 след полунощ. Стояхме до 6:30 сутринта. Беше най-хубавото парти в живота ми. Огромен фестивал, пълен с млади хора, дошли да празнуват, да се веселят, да празнуват рождени дни. Най-хубавото парти. И после точно в 6:29 музиката просто спря. Тревога, тревога, тревога! Във въздуха има ракети! Тревога! Господи! Всички да се пръснат! Тревога! Опитах се да разбера какво става. Погледнах и видях как падат малки ракети. Виждах следите на ракетите от Газа. По това време патрулирах на събитието. После започна обстрелът с ракети. Беше безумно. И спряха музиката, казаха всички да залегнем и да си покрием главите с ръце. Хайде, хора! Тогава започнахме евакуацията. Охраната се втурна към нас, крещяха на всички да се качват в колите си и да тръгват. Но ние не искаме да умрем сега. Защо сега? Аз съм изтощена. Вървете под дърветата веднага! Господи, обстрелват ни с ракети по време на партито. Майка ми се обади и ме попита какво става. Аз си казах, че съм в бомбоубежище. Излъгах я. Майка ми се обади и ми каза, че са проникнали терористи. Щом я чух, се разсмях. Казах, какво говориш? Какво проникване на терористи? Затворих и чухме изстрели от пътя. Истинско клане. Чувахме бум-бум-бум-бум-бум-бум. Не спираше. Беше като лов на патици. 300 души тичат, носят се писъци, изстрели от всякъде. Терористите започнаха да гонят хората с картечници. Все едно им беше кой, какво, как, само стрелба. Хората падаха. Искам да ме изведат от тук. Хайде! Не мога да дишам. Тогава тялото ми ме предаде. Не можех да бягам повече. Затова легнах на земята. Бях толкова стресирана и нервна, че казах на Том да продължи да бяга, защото терористите са зад нас, а аз вече не мога да бягам повече. И... Цареше невъобразим хаос. Опитвахме се да избягаме на някакво привидно защитено място. Видях приятелите ми да бягат към караваната. Побягнах, още чувахме изстрели над нас. Том буквално ме вдигна от земята и реших, че ще бягам, дори това да значи да умра по пътя. Щях да знам, че съм опитала да се спася. Бягах и ме простреляха в кръка. Стреляха по нас с РПГ и шрапнелите ме улучиха в корема. Гърменето на пушките. Те се приближават, разбираме го, чакаме ги. Така беше. Седим и чакаме какво ще стане.
Буквално седяхме върху децата, с гръб към вратата, за да ги защитим. Ето така. После чухме викове Ал-Яхуд, Ал-Яхуд. Бяха влезли в нашата къща. Татко взе бързо решение, взе пръта от леглото на сестра ми и застана на входа с него. Ето така. После стреляха по вратата. Вижда се къде са минали куршумите. И това беше. Влязоха и веднага застреляха татко. Видях го да поема дъх за последно, с вдигнати ръце и само секунда преди това той седеше тук и не се сбогувах с него. Не го прегърнах и целунах и... Поведоха ни в колона по един. Прескачахме го. Надав лежеше тук, а ние минавахме над него и около него. Ето така. Заобикаляхме го. Той лежеше тук, с вдигнати ръце. Ние излизахме в колона по един, момчетата отпред. След това Ям, а след нея аз и мама. Гал и Тал излязоха. На излизане Ям припадна на вратата. Сложих я да легне тук. Налях вода от чешмата и се опитахме да я свестим. Тя реагира слабо, свести се и отвори очи. После пак припадна и тогава един от тях ме хвана за косата и помня само как излязох, но на мен ми беше тежко, че излязох и мама също излезе. После се върна и видя, че са застреляли Ян в лицето, а тя трябваше да дойде с нас. Изнесоха я. Всички трябваше да ни отвлекат заедно с Ям. Вече бяха убили татко, но Ям трябваше да дойде с нас. И тя припадна и... Представям си ситуацията, в която тя припада. Ние с мама сме навън, тя е тук сама и започва да се свестява и терористът я застрелва в лицето. Всичко стана за секунди. Да, трябва ни много време, за да го опишем, но всичко стана. Последното съобщение от Ян беше в 11:40, а в 11:51 вече има клип с нас в колата, която минава през оградата към Газа. Погледнах я и казах: мамо, сега ще ме изнасилят, ще ме измъчват. Но тя ме погледна и не отговори. Приехме, че ще се случи сега, че сега сме тук. Записи от камерите на Хамас. Около мен имаше 10 мъже. И инстинктът ми беше да се боря, да правя каквото мога. Исках да им покажа, че съм силна и няма да се дам така лесно, че няма да ме вземат лесно. Ще се боря с тях. Не възразявах да ме убият. Може би го предпочитах в онзи момент. Страхувах се. Много се страхувах, че ще ме изнасилят там, ще ме влачат по улиците на Газа и ще излагат тялото ми. От това се страхувах повече, отколкото че ще ме убият. Първо се вижда как терористът извлича навън Наама и лицето й е ужасено. Тя е боса, по пижама, с петна от кръв. Влачат я за косата, тя е разрошена. Мисля за косата и на ум я галя по косата, както винаги. И
Мисля за това. Какво е преживяла до този момент и колко време. Може би с това видео е така. Бихме искали да мислим, че това е невъзможно, че не биха навредили на едно младо момиче. Но после го виждаш. Те са публикували видеото. Хамас. Лежах там ранена в продължение на 7 часа. И започнах да получавам клипове, заснети от Хамас, и тогава разбрах, че са дошли не само да убиват. И докато времето минаваше, а никой не идваше да ни спаси, разбрах, че имат време да правят каквото си искат. И... Не мога повече. Не мога. Това беше много силно. Ти си много смела. Съжалявам. Съжалявам. Wow. Wow. Безумно е. Безумно. Ти си в караваната. Това е... Ще опишеш ли какво се случи? Двама мои приятели бяха тук. Един беше тук. Бяхме на пода и аз, главата ми беше тук. Лежах така 7 часа. Краката ми бяха свити, ето така. И докато бях тук, чувах писъците и... След 1 час, прекаран в караваната, започнах да чувам женски викове. Чух едно момиче, което дълго време крещя, викаше: моля ви, не дейте. Не, моля ви, спрете. Беше... Тя молеше някого да спре. Какво да спре? Някоя тормози, някоя докосва, някой прави нещо. Откъде знаеш? Защо мислиш така? Знам как звучи. Мога да разбера как звучи. Няма как жените да пищят силно толкова дълго, ако не молят за помощ. Защото някой и посяга сексуално. Затова, когато чуя някой да пищи, а после тишина, знам, че сигурно са застрелили някого и... Но когато слушаш този хаос, 20 или 15 минути, разбираш, че там се случва нещо по-лошо. И това не спира. В този момент аз започнах да се плаша, че ще ме изнасилят. Сетих се за това, че имам пирсинг на интимно място и мислех как мога да го махна възможно най-бързо, защото сигурно ще го откъснат. И после започвам да преценявам кое е по-лошо – да те отвлекат, да те изнасилят или да те застрелят. Кое е по-лошо? Кое е по-добро? Чувах момичетата, които крещяха от тази страна, а също и от тази. Заобикаляха ме.
Имаше много викове на жени, различни жени, не само една. Чух и една двойка. Тя не казваше думи, само пищеше, а той молеше някого да я остави. Помня, че той каза: Азовота, остави я на мира. Мъжът плачеше, чувах го. И то дълго време. И как свърши това? Как свършиха писъците в тези случаи? Застреляха ги. И после тишина. Не дишахме. Никой не дишаше. Ако някой вдигнеше и най-лекия шум, казвахме: тихо! Какво стана? Ами... Дойде един пикап и спря на 40 метра южно от храстите. Терористи излязоха и награбиха едно момиче. Помня, че около нея имаше нещо като полукръг и един от тях я изнасили. Той... Помня, че бяха смъкнали панталона й. Той беше зад нея, но няма значение. Видял си тялото му да се движи и си разбрал какво става. Да. Когато виждаш изнасилване, знаеш, че е изнасилване. Правеха каквото искаха. Правеха каквото искаха. Нямаше правила. Шохам, който беше до мен, каза: той я коли. Не исках да гледам и когато погледнах отново, тя вече беше мъртва. Не беше... А той продължи, изнасилваше я, след като я уби. Значи, може би я изнасилил вече мъртва. Може би да. Какво минаваше през ума ти в този момент? Иска ми се да имаше начин да я спася. Иска ми се да имах пистолет, защото ако имах, щях да ги нападна и да се опитам да я спася. Щях да се опитам да я спася. През онзи ден бях там случайно. Не. Или с мисия, не знам. С мисия. Ще ни разкажеш ли какво стана? Къде беше сутринта на 7 октомври? Бях си у дома, в Кирят Ата, на север, на около 2 часа и половина път от тук. Пуснах телевизора и първият образ, който видях, беше пикапът на терористите от Хамас в Сдерот. И си казах: спри, трябва да направиш нещо. Взех пистолета си и подкарах колата си към Рейм. Къде каза на жена си, че отиваш? Излъгах. Полиция! Полиция! Кой е тук? Кой е вътре? Има ли някой? Продължавай, празно е. Не знам защо си извадих телефона. Полиция! Има ли пострадали? Има ли някой? Тук има трупове. 1, 2, 3, 4. 5 тела. Тук има полицайка. Тук има убита полицайка. Има ли някой вътре? Ще вляза. Господи! Има ли тук живи? Дайте ни знак за живот! Дайте знак за живот! Ако поне един беше вдигнал ръка, няма признаци на живот. Някой! Моля ви, ще ми отговори ли някой?
Един полицай на юг ми се обажда и прави така с телефона си. Показва ми и казва, виждаш ли, аз преброих 125, но сгреших. Има поне 2 пъти по толкова. Казаха ми да се погрижа за тях и не знам какво да правя. Ние сме на шосе 232. По шосето е пълно с коли. Някои са изгорени, други не, с трупове в тях, млади хора, застреляни, хладнокръвно убити. Много е тежко. Където и да отидем, по пътя има трупове. Има трупове навсякъде. Това е неописуема катастрофа. Ужасно е. Обучени сме в тежки ситуации да събираме части или дори тела. Обикаляме света, за да помагаме. Събирал съм стотици трупове. Нямам думи да обясня какво видяхме. Пристигнах в зоната на партито. Дойдох да спасявам деца от различни места. Докато съм жив, няма да забравя какво видях там. Беше ужасно клане. Извършено на огромна територия. Явно са побягнали, погнали са ги и са ги застреляли в гората. Вижда се, че след като са ги застреляли, някой е дошъл и ги е обсипал с още 30 куршума. Безумни неща. Отрязани уши, вървиш и внезапно виждаш ръка. 100 метра по-нататък виждаш човека. Питаш се как изобщо тази ръка е попаднала на 100 метра от тук. Някой си е играл с нея. Телата бяха нарязани на парчета. На парчета. Не се различаваше дали е мъж или жена. Всичко беше разкъсано. Видях изгорените тела и на мъже, и на жени. Когато видиш мъж или жена, чието изгорено тяло е свито в защитна поза, разбираш, че са били изгорени живи. Много от телата бяха напълно голи. Според твоя опит, колко често си намирал голи тела? Никога. Никога. Когато излязох, видях много тела. Фланелките им бяха разкъсани, момичета без поли, без панталони, с разтворени крака. Бяха се гаврили с телата. Нещата, които видях там, бяха нечовешки. Тела на момичета с разкъсани дрехи, в пози, в които тя лежи по гръб и краката й са разтворени. Имаше едно тяло върху бронята на кола, наведено с свалени панталони. Виждаш тялото на момиче с разкъсани дрехи и осакатени и откъснати телесни части. И си казваш, изнасилили са я, убили са я и са я осакатили. Какво още можеш да направиш на някого? Тя лежеше на земята по очи и когато обърнах тялото на другата страна, блузата й беше свалена, а чорапогашникът й беше окървавен целият. На 100% съм убеден, че беше изнасилена. Защо си убеден, че е изнасилена? Куршумът беше вшит. Защо тогава има кръв и защо блузата й е свалена? Стигнахме до една къща. Когато вдигнахме матрака, намерихме тялото й. Не можехме да идентифицираме тази жена по лицето. Беше напълно гола. Имаше гвозди около половите й органи. Не само гвозди, а различни
пластмасови, метални неща. Тя е жена и правиш с нея каквото си искаш. Защо? Защото е по-слаба? Когато видиш една жена и още една, всички с признаци на насилие по слабините, разбираш, че това не е случайност. Не можеш да стигнеш до тази зона, освен ако не е умишлено. Едно момче с две момичета. Той беше с свалени панталони, без бельо. А главата на едното момиче беше върху него. Върху неговия... Точно върху пениса му. Аз... Просто не мога да продължа. Трудно е. Тези дървета, видях момичета, вързани с ръце на тила на всяко дърво. Някой ги беше убил, изнасилил и се беше гаврил с тях тук. Краката им бяха разтворени. Всеки, който види това, веднага разбира, че са се гаврили с тях. Някой ги е съблякал и изнасилил. Вкарвали са всякакви неща в интимните им части, дъски и железни пръти. Над 30 момичета са били убити и изнасилени тук. Трябваше да им събера краката и да покрият телата, за да не види никой. Това, което видях аз. Никой не бива да вижда такива неща. Спокойно. Някой дошъл да ти причини нещо. Ако той няма време, просто те убива. Ако има малко време, ти прерязва гърлото. Ако има повече време, отрязва телесни части. А ако има още повече време, ще причини болка и ще оскверни. Особено ако е жена, ще оскверни тялото й не за удоволствие, а заради унижението. И това видяхме ние. Ако може, бих искала да видя нещо от това, което сте видели. На тази снимка виждаме жена с разкъсани панталони. Простреляна е в слабините. Както виждаш, беше брутално в различни части. Това е част от гърдата. Тя беше простреляна тук. Жената беше простреляна тук. И тук, и тук, и тук. Господи! Това момиче беше голо, с вдигната пола и без бельо. Бяха изторили зло. А какво е това там? Това е единият крак, това е другият. Панталоните и бельото бяха свалени. Това е тялото с гвоздеите и частите. Когато приближиш, гвоздеите се виждат. Господи! Няма съмнение какво са правили там. Това е парче метал, забито там. Така я намерихме, без панталони и бельо. Това не е свързано с тялото. Това е жена, промушена с нож отдолу, а после са го вадили. Господи! Сигурно изглеждам дисциплинирана, хладна, спокойна. Не съм, но смятам, че трябва да разкажа тази история ясно. А ако се разчувствам, може да не мога да продължа да говоря. Бях в базата Шура, където откараха всички жертви на клането на 7 октомври. От двете страни на коридора, от пода до тавана, имаше чували с трупове.
И никога не знаехме какво ще видим. Не знаехме какво ще е нивото на зверството в чувала. Докато изпълнявахме възложената ни задача, разбрахме, че жените не само са убивани. Жените бяха простреляни в главата по толкова пъти, че сякаш имаше намерение, цел да заличат лицата им. Най-често на семействата не можеше да се показват лицата на дъщерите им. И забелязахме, че част от това е пряко насочено сексуално насилие. Някои бяха без дрехи или с много окървавено бельо. Това струваше ли ти се систематично? Да, изглеждаше системно, че се използвало сексуално насилие като военно оръжие. Не мога да си представя защо някой на света би имал причина да простреля жена във вагината или в гърдата, умишлено, генитално усъкътяване, конкретно на жените. Разпит на терористи. Как е пълното ти име? Ахмад Маджет Ахмад Абу Хамид. В коя организация членуваш? Хамас. Касам или Нухба? Нуба. В първата къща имаше жена. Изведоха една жена. Когато се върнахме, изведоха момиче на 15-16 години. И още едно срокле. Тя беше с синя пола и бяла риза. Какво носеше под дрехите си? Розово бельо. И розов сутиен. Малката беше на около 18, а другата на 20. Кого застреля там? Застрелях една старица. Какво направи на момичето? Какво направи на момичето? Само за да убиваш? Хванах я и я хвърлих на дивана. Притиснах я, започнах да я събличам и направих каквото направих. Какво направи? Спах с нея. Не си спал с нея. Да спиш означава да спиш. Какво направи? Изнасилих я. Били са изпратени с ясни инструкции да отвлекат, изнасилят, унизят, убият, възможно най-много, с мисия и успяха в нея. Колко улики има за престъпленията на 7 октомври? Има много улики. Събрали сме над 200 000 видеоматериала. Имаме над 2000 взети показания. Сред тези улики има значителни улики за сексуално насилие, извършено на 7 октомври. Първият очевидец, който свидетелства, млада жена, скрила се в храстите, описа, че много близо до нея, на няколко метра, е имало група терористи от Хамас. Влачели са за косата друга жена, гола от кръста надолу. Той я влачеше за косата, тя беше с дълга коса и той дърпаше косата. Тя е съблечена. И аз разбирам, че я изнасилва, променя позата й. Спомням си ето това движение. А после я предават на друг и той й отрязва гърдата, хвърля я на пътя и си играят с нея. Телата с отрязани гърди бяха намерени на още няколко места. Това описва модел, какъвто не може да има, ако не е предумишлен, измислен от самите Хамас. Не беше случайно, не просто се случваше. Те се бяха научили домашното. Ние виждаме някакъв модел, не просто сексуално насилие, а сексуално насилие в най-тежка форма, сякаш са искали да причинят болка по най-жесток начин. Предефинираха злото по начини, заради които ще трябва да предефинираме международното право. Защо? Защо терористите от Хамас включват сексуалното насилие като част от тактиката им в тази атака? Използването на сексуално насилие като военно средство, превръщането на жените в оръжия за жалост е старо, колкото човешката история. Защото, когато женското тяло е насилено,
То символизира тялото на цялата нация. Когато бях в Газа, бях окована 3 седмици. Държаха ме в много тъмна стая и не можех да се движа. И винаги, за да отида до тоалетната, трябваше да искам разрешение. Той се казваше Мохамед. Сядаше на леглото пред мен, по шорти, лягаше. Помня как не можех да го погледна. Извръщах очи и се покривах с одеялото, за да не се налага да го гледам. Това много ме притесняваше. Освен това, все ме питаше, обичам ли секса? Прави ли секс с приятеля си? Когато заговореше за това, аз само се подхилвах и казах, стига, спри. Опитвах се да сменя темата. Знаех, че намислил нещо. Знаех, че ще се случи нещо лошо. Един терорист все ми казваше, красива. Носеше четка за коса и ми казваше, вържи на опашка, отива ти. Връзвах се на опашка пред огледалото и бях без сутиен, когато ни отведоха. Бях по къса пижама. Усещах, че той ме гледа. Вечно ми намигаше. Взех горнището и го облякох. Той ми каза, защо си с горнището? Горещо е. Токът спря, останахме сами в тъмната стая. Тръгнах да излизам. Той сложи ръката си върху мен. Опипа ме. Каза, връщай се. Какво ти минаваше през ума? Много бях уплашена. Непрекъснато ме беше страх. Имаше толкова много моменти, когато почти нещо повече. Тялото ти е открито за всички. Няма къде да избягаш. И дори да ме изнасилят или да ми се случи нещо, аз още съм тук. Лекотата, с която го правят, насочват пистолет в главата ти и правят каквото си искат. Това всеки миг може да се случи. Можеха да те събудят посред нощ и да го направят пред другите заложници. Можеха да те отведат в друга стая, да дойдат внезапно, когато си под душа в тоалетната, защото кой ще узнае? Кой? Когато искат, тогава могат да го направят. Един ден Мохамед дойде и ми даде дамски превръзки. Каза, кръв. Когато ти дойде, след това ще се изкъпеш и ще си изпереш дрехите. И го повтаряше. Поне по 2 пъти дневно. Това веднага ме оплаши. Много ме беше страх. Знаех, че нещо ще се случи и ми дойде. Само за един ден. Но го излъгах, че все още продължава. Помня как ходех до тоалетната, изгъвах превръзките много здраво, за да не види, че там няма кръв. Правех го около седмица. И после вече не можех да лъжа. И той каза, хайде, вземи си душ. Казах му, не искам. Водата е студена. Не искам да се къпя. Моля те, не искам да се къпя. Той не, спокойно. Не се тревожи. Отвърза ме, заведе ме в кухнята и ми показа една тенджера върху печката. Помня как си помислих, Амит, сега е моментът. Нещо, онова, за което си мислеше, ще се случи. Наведох се във ваната, ето така, за да мога да се прикрия. Взех топлата вода от тенджерата и си полях главата. И за секунда напълно забравих за всичко. Просто се наслаждавах на топлата вода по лицето си. И после чух как той каза, бързо, Амит, бързо. И помня как се обърнах. Той стоеше с пистолета си
и той беше насочен към мен, пухтеше, дишаше тежко и лицето му беше на чудовище, на звяр. Ето така. Изправих се, държах кърпата, малка кърпа, за да се покрия, а той дойде при мен, притисна здраво пистолета в челото ми, крещеше ми: махни я, и ме удряше, докато вече не можех да държа кърпата. Започна да ме опитва. Аз се противях. После ме завлече в спалнята и после ме насили да извърша сексуален акт с него. И помня, че през цялото време си мислех: Амит, добре, ти знаеше, че ще се случи. Наистина се случва. Казах си: добре, ще се справиш. Искаш само да оцелееш. Трябва да оцелееш. Майка ти, семейството ти те чакат. Съсредоточих се върху това, а не върху случващото се. И когато той свърши, отиде да се измие, облякох се, покрих се и плачех. Той влезе и ми каза: добър съм, нали, Амит? Добър ли съм? Не съм. Не, добър съм. Аз съм твой приятел, нали? Помня, че не можех да го погледна. Извърнах очи. И тогава той много се ядоса. Затвори вратата на стаята и попаднах в пълна тъмнина. После той пак дойде и ме попита: храна? Добър съм, нали? Добър съм. Храна? И разбрах, че ако откажа, пак ще ме накаже. И казах: добре, храна. И това е най-лошото, че напълно зависех от него. Напълно зависех от мъжа, който ме накара да направя онова, което ме накара. От момичетата, които срещна заложничките, колко от тях бяха подложени на такъв сексуален тормоз? Около половината. Половината бяха сексуално и физически малтретирани. И те все още са там. И те още живеят с изнасилвачите си. През последната седмица на ноември 2023 година 105 заложници са освободени в рамките на временно примирие. 133 остават в плен. Освобождаването на семейство Голдштайн Алмок. Освобождаването на Амит Сусана. Когато слушаш тези истории, започващи от психическия тормоз, налаган върху физическия тормоз, а това може да бъде бой, слагане на клеймо, може да бъде Слагане на клеймо? За какво говориш? белязването на някого с нажежено клеймо, за да носи белег. Опоявали са ги с лекарства. Някои жени много се тревожиха какво е станало, когато са им дали лекарствата. Те не знаеха. Имаш ли причина да вярваш, че заложниците, които все още са там, са подложени на сексуално насилие? Когато си мисля за хората, които са там над 100 дни, страх ме с какво ще се сблъскаме. Готови сме за немислимата възможност за бременности и нуждата да осигурим помощ за много трудни решения, които заложниците и близките им ще трябва да вземат, когато се върнат. След като ме пуснаха, влязох в болница. Една лекарка дойде да ме види, да ме разпита за станалото. Помня, казах и, че не знам дали искам да разказвам. Чувствах се виновна. Чувствах се отвратена от себе си, макар че нямах избор. Много е трудно да говоря за това. Но след като говорих с лекарката и разказах, и почувствах как нещо се освободи, като че стана по-добре да говоря за това. До сега не си говорила за това. Защо?
Реших да говоря за това, чак след като чух хора да се опитват да твърдят, че не се е случило. Затова реших, че трябва да говоря. Трябва да говоря за жените. Трябва, защото няма да си простя, ако още виждам хора, които твърдят, че това не се е случило, когато знам, че е. Сега искам да крещя и да говоря на света и да им кажа какво става там. Ако мога да помогна на някого, на хората, които още са там, аз искам. Това е мое призвание. Бях там. И аз съм очите и съм устата, която би могла да говори и да вика, да крещи. Защото няма кой друг да го направи. Ние бяхме там. Не само ние. Аз бях там. Ръцете ми, очите ми. И когато говоря публично, аз ги почитам. Повечето жертви бяха убити и накарани да замълчат завинаги. Но ние знаем, че има оцелели и ще е нужно много време преди да проговорят, ако изобщо някога проговорят. Може никога да не узнаем степента на сексуалното насилие, защото накараха тези жени да млъкнат. Така че всеки от нас, всички ние, мъже и жени, трябва да говорим за тези жени и да кажем: ще разкажем историята ви, ще свидетелстваме за вас. Няма да ви забравят и случилото се с вас ще бъде разказано. Почти приключихме с снимките. Какво си мислиш в този момент? За мен беше чест да го направя. Това е най-важното дело в живота ми. И може би всичко направено от мен е довело до този момент. Защо? Защо се чувстваш така? Прекарах много време в живота си, застъпвайки се за жени. И ми се стори, че това е момент, когато трябва да сме честни и прями за случилото се. Изнасилването е неприемливо. А в този момент, след 7 октомври, ми се струваше, че се връщаме назад. Връщаме се назад към мястото, където ще започнем да приемаме неприемливото. Не мога да позволя това да се случи. Ще ми кажеш ли какво от всичко чуто резонира най-силно от теб? Ти чуваш история след история след история. Хора, които не се познават, ни разказват отново и отново едно и също. И трябва да вярвам, че ще разкажем тези истории и ще дадем на тези изумителни свидетели шанс хората да чуят от тях с техни думи. В този филм какво се е случило? Всеки, който го гледа, може да свидетелства. Можем да вземем болката и травмата и да я превърнем в надежда, в преданост, убеждение, че няма да позволим това да се случи отново. Възпоменателното място на музикалния фестивал Нова и клането там. My head meets the ground, I'm laying right there, chained and unarmed. No, don't try to save me, I can't handle fear. And if you try to save me, I would disappear. Let it all be, I can't handle fear. I
Може никога да не узнаем, чии са били писъците. Изпищял е и е млъкнал. Но писъците ще оттекват вечно. When it's getting darker, it's my time. От уважение към жертвите и семействата им решихме да не показваме шокиращи изображения в този филм. Yours is just like mine. We're laying right there, waiting for a sign. No, don't try to save me, 'cause I can't handle fear. Water falls around me. This time it's not my